Добре дошли в нашия канал Споделяме знания. Днешната тема е подземни води в радиестезията и геобиологията. Това е част втора от нашата кратка поредица за геопатогенния стрес. Преди да започнем, отново искам да поясним, че предоставената информация не е изчерпателна. Ние не поставяме диагнози, а се стремим да изградим обща култура по въпроса. И така, да започнем. Подземните води имат голямо значение в областта на радиестезията и геобиологията. От перспективата на радиестезистите, Земята под нас е нашарена с многобройни и пресичащи се водни потоци или стационарни водни обеми. При това, те се характеризират с повече от обикновено разглежданите от науката хидроелектрични свойства. Подземните води с техните излъчвания се считат за един от основните източници на геопатогенен стрес, заедно с земните геомагнитни мрежи и нарушенията в земната кора. История и пионери. Изкуството да се намира вода има дълга история. През 1949 г. в пещерата Таселина Жер в Атласките планини са открити рисунки. Смята се, че показват точно търсене на вода. С радиовъглероден анализ възрастта им е изчислена на поне 8000 години. Исторически сведения споменават използването на рhabdomantията или радиестезията още в Древен Египет, от скитите и персите, в Древна Елада, Рим, в Индия, в Древен Китай и дори от американските индианци. Херодот, например, пише за търсенето на вода през 5 век преди новата ера. Интересна е една интерпретация на действията на Моисей, записани в Библията. Той казва така: "Удари скалата и от нея ще излезе вода, за да пие народът." Също и казва: "Вземете жезъла и проговорете към скалата, и тя ще даде вода." Това ни води към мисълта, че Моисей е бил опитен лозоход или радиестезист. За неговите знания и умения, заедно с жезъла му, ще си говорим друг път, когато разглеждаме по-подробно излъчванията на формите. В Европа радиестезията или даузинга се използва и до ден днешен за намиране не само на вода, но и на рудни залежи. Тъжната история на семейство Бюсолей е изключително показателна за това. За нея пише Антонио Родригес в книгата си "Традиционна и кабалистична радиестезия". Научаваме за радиестезията и от критиките на Георг Агрикола в два от неговите трудове, и по-специално Дере Металика от 1556 година. Неговият баща е известен с откриването на рудни залежи точно чрез радиестезия, в резултат на което и натрупва своето богатство. Но пък странно, че синът му го критикува именно за това. В друга книга от Кристофър Бърт, именно The Divining Hand, дава много по-подробна историческа информация за тази глобална практика. Тъй като не искаме да задръстваме видеото с подробности, ще направим отделно такова за историята на радиестезията скоро. Френските изследователи Леон Шумери и Андре де Белизал пишат в своята книга от 1939 г. Есе де радиестези вибратуар, или на български "Опит за вибрационна радиестезия", следното. Те споменават за драконовите вени Лунг Мей в Китай. Още преди 4000 години хората са знаели, че не трябва да строят върху водни потоци. Антонио Родригес разглежда същия въпрос. Например, дървен барелев от 147 година преди новата ера изобразява император Та Ю от династията Ся през 2205 година преди новата ера, прочут в древността като един от най-големите търсачи на водни източници, държащ инструмент, наподобяващ именно камертон. Антонио Родригес пише още: "Придружаващата легенда гласи: Ю от династията Ся е бил прочут със своите познания за подземните течения и водните източници. Познавал е и принципа Ин и при нужда е изграждал язовири. Древните китайци вярвали, че водата тече под земята в така наречените драконови вени. Тези скрити водни потоци били смятани за еквивалент на кръвта в животните, пречистващи тялото на земята, която те разглеждали именно като живо същество, а не като инертна маса скали." Шумери и Белизал също споделят тяхното виждане за планетарната хидрология. Именно как на 180 до 350 метра под земята се движат мощни водни потоци,
вървящи от полюсите към екватора. Това движение на големи водни маси е изключително важно за енергетиката на планетата. По време на военни кампании пък, римските легиони били предвождани от тяхната версия на радиестезисти. Хора с задачата да откриват подземни водоизточници, необходими за снабдяване на войските с вода. Именно тази практика довела до откриването на множество термални извори из цяла Европа, които по-късно били усвоени и развити от римляните. Нека сега се прехвърлим в 20 век. Нашият вече познат абат Алексис Були, който измисля термина радиестезия, успява да намери голям брой водни източници, уточнявайки техните дълбочина, качество и размер с изключителна точност. Другият много известен френски радиестезист, абат Алексис Мюрме, наричан принцът на радиестезистите, намира също много минерални извори, рудни залежи и липсващи хора, работейки по карта. В Бразилия отец Франсуа Мария Хераел открива вода за стотици кладенци. Густав Фрейхер фон Пол. В миналото видео за мрежата на Хартман вече споменахме името на барон фон Пол, но нека му дадем подобаващо значение. Именно той извършва едно от най-значителните изследвания за влиянието на подземните води върху живите организми. Немски барон и радиестезист и изиграва ключова роля в популяризирането на понятието земни лъчи, в превод от немски, и в поставянето на пряка връзка между тях и сериозни заболявания, особено рака. През 1929 г. той провежда изследване в баварския град Вилсбибург, което се превръща в повратна точка в литературата за геопатогенен стрес. В изследването си фон Пол твърди, че е открил 100% съвпадение между местоположението на леглата на болни от рак и така наречените от него ша потоци, т.е. вредни подземни токове. Той съобщава за сходни резултати в друго изследване, проведено в град Графенао, или район с ниска заболеваемост от рак. Неговата книга, която звучи на български като "Земните лъчи като причинители на болести", насочва вниманието на радиестезистите към изследването на патогенните свойства на някои зони, особено онези, свързани с подземни води. Въпреки че методологията на изследването му е била подложена на критика от научната общност, неговите трудове остават влиятелни в областта на радиестезията, утвърждавайки убеждението за пряка връзка между някои водни вени и онкологични заболявания. Кейт Бахлер. Кейт Бахлер, 1923-2019, е австрийска учителка и радиестезистка. Провежда мащабни изследвания върху геопатогенния стрес. Тя посещава хиляди домове, училища и работни места, за да установи връзката между подземните води и здравословни проблеми при хората. В нейната книга, която на български звучи като "Опитът на един радиестезист" и която е преведена на английски като Earth Radiation, Бахлер подробно документира множество случаи, свързващи геопатогенно натоварени зони, особено тези над подземни води, с рак, с хронични заболявания, нарушения в съня, ревматични болки, както и затруднения в ученето и поведенчески проблеми при децата. Особено внимание тя отделя на място за сън, като посочва, че именно продължителното излагане на геопатогенни влияния по време на сън може да бъде най-опасно. Много често нейните изследвания са придружени от доклади на медицински лица, което спомага за по-голямата тежест на нейните изследвания. Както тя, така и много други радиестезисти споделят идеята, че мрежите на Хартман и Кюри са много по-вредни, ако се засичат с подземни води. В края на 20 век Ролф Гордън, който е автор на книгата Are You Sleeping in a Safe Place, който е в превод "Спиш ли на безопасно място", се заема с изследване на геопатогенния стрес след лична трагедия. Синът му умира от рак на 26 годишна възраст. Под леглото, на което е спал, се открива мощно водно течение, но вече е твърде късно. Ролф Гордън поставя силен акцент върху значението на безопасното място за сън, такова, което е свободно от вредни земни излъчвания. Той твърди, че продължителното излагане на геопатогенни зони, особено по време на сън, може да отслаби имунната система и да допринесе за развитието на сериозни заболявания, включително рак. Историческото развитие на радиестезията показва как тази практика еволюира от чисто практическото умение за откриване на ресурси до оценка на енергийната хигиена на обитаваните пространства.
Какво обаче за българският принос в тази тема? Нека кажем, че това заслужава отделно видео. В книгата си "Как да откриваме съкровища, води и" на Никола Николов, той дава много кратка история на този дял от радиестезията. Име, което много радиестезисти уважават, е това на френския радиестезист Анри Маже. През 1912 година излиза негова монография с име "Как да се намират извори и руди с орехова и метална пръчка и различни научни прибори". Николов пише и за руския опит в търсенето на подземни води. Тамошните оператори използват биофизичния ефект, за да направят над 1200 сондажа, от които неуспешни са били едва 6%. Уточняваме, че в Русия радиестезията се нарича биолокация, а радиестезистите – оператори. Видният български радиестезист Иван Тодоров пък има 2 книги, в които описва случаи от неговата практика, често включващи подземни водни течения и застойни води. В книгата "Радиестезия, тънкости от занаята" има много такива, от които може само да си дадем сметка колко не знаем. Затова и съществуването на този канал. Иван Тодоров описва, например, случай, в който мъж и жена умират непосредствено от тумор и кръвоизлив в мозъка. Причината е кръстовска на 2 силни водни течения, именно в областта на главите на двамата. Нека видим сега защо е тази опасност. Видове подземни води в радиестезията. Най-често в радиестезичната практика се прави силно разграничение между течаща и застойна подземна вода. Цари почти единодушно мнение, че течащата вода е основният източник на геопатогенен стрес, докато застоялата вода рядко се взема предвид като опасна, но ще видим, че това не е така. Най-често подземните води са различни по ширина и дълбочина водни вени, образуващи плетеница под нас. Някои автори поясняват, че не винаги водата се движи като в тръба, а по-скоро през рехав, пропусклив земен слой. В други случаи имаме мощни водни течения. Счита се, че именно дебита и скоростта на водата играят главна роля в тяхната вредност. Френската школа на геобиолозите наричат този вреден ефект разлика в електрическия потенциал, като силата му се дължи на дебита, дълбочината, химичния състав на водата и типа на скалите, през които преминава. Какво се случва? Ще се опитаме да обясним според нашето ниво на знания. Движещата се вода под земята създава електрически заряд, като се трие в различни минерални пластове. Според закона на Фарадей, движещ се електрически заряд поражда магнитно поле. Това магнитно поле, в комбинация с геоложките условия, може да индуцира електрически полета перпендикулярно на движението. Тези полета могат да нарушат естествения биоелектричен баланс на организма. Това обяснява зачестилите оплаквания, като например нарушен сън, хронична умора, главоболие, стрес, отслабен имунитет при хора, често пребиваващи над водни вени. Това излъчване се възприема от всички нас, като колкото по-малко замърсени и разсеяни сме, толкова по-силно можем да го усетим. Имайте предвид, че не ви съветвам да изследвате този феномен дълго, защото може да ви докара главоболие и гадене. Като изрично искаме да поясним, че тези вредни ефекти не се наблюдават при води, които са на повърхността на Земята. Има още 2 причини, поради които считаме подземните води за опасни за повечето живи организми. Това са носените от водата допълнителни химически и енергийни замърсявания. Другата причина е усилващият ефект на водата спрямо други причинители на геопатогенен стрес. Нека да обясним. Ако водата минава под зона, която е замърсена с химикали, като пестициди или други, както и от гниеща органична материя или септични ями, то вещества се просмукват през почвата и попадат в нея. Знаем, че водата има памет и може да копира други информационни излъчвания. Така, тя носи вълната на замърсителите далеч. Същото е и ако водата минава през гробища, депа за отпадъци, хвостохранилища или зони на силно емоционално натоварване. Например, бойни полета, сцени на природни катаклизми и други, при които много хора са били уплашени или са загинали насилствено. Това може да бъде пренесено и излъчено към хора, живеещи близо или далеч. Например, ако водното течение минава под къща или жилищен блок, тези излъчвания могат да бъдат коварен и трудно откриваем източник на болести.
Третата причина е именно усилващият ефект спрямо други стресори, като мрежата на Хартман или тази на Кюри, както и много други. Тук важи принципа, че ако две неща се наслагват, вредата се увеличава експоненциално. Водата действа като лупа спрямо земните и космическите излъчвания. Ако и почвите в дадено място са електроповодими, ефектът значително се увеличава. Това е основна теория на Джордж Шалковски. И още нещо. Ефектът от кръстосването на води може да е по-голям от ефектите на всяка една засягайки по-голяма зона. След като чухте как подземните води могат да се замърсяват и след това да носят чужди вълнови излъчвания, нека се върнем обратно към застойните води. Отново в книгата на Иван Тодоров може да намерим истории, в които аварирала канализация замърсява кухина пълна с вода, а оттам и подкопава здравето на живеещите над нея по вече посочения начин. Затова и при замервания застойните води не бива да се пропускат. Кратко описание как се откриват подземни води. Тук ще направим една голяма забележка. Моля, имайте предвид, че радиестезичното замерване може да бъде изключително вредно и изтощаващо за радиестезиста или оператора. Причината е прекия канал, който бива отворен между двете системи. Замерващият влияе на замерваният обект и обратно. В пъти по-силно е влиянието на подземните води или геопатологията, щом нарочно общуваме с нея. По време на пълна луна или бури, силата на линиите и водите също се увеличава. Разбира се, има и практики, които да ни помогнат с вредните влияния на замерването. Например, вземане на душ или силно изтръскване, както правят кучетата. Другото важно нещо е, че търсенето на подземни води е цяло изкуство, с множество технически изисквания и специфики. За да е успешно, са нужни практика и настройване на чувствителния радиестетичен апарат човек. Тук ще дадем само съвсем кратко описание какво се случва и за какво да се внимава. Това може и да е достатъчно, за да откриете вода, ако искате, но не поема никаква отговорност какво ще се случи, ако опитате. За повече информация вижте посочените в описанието източници. Книгите и дори статиите в интернет могат да ви кажат много. Дори в нашата библиотека имаме повече от 10 книги, които засягат въпроса. Най-добре е, ще е ако получите помощ от опитен радиестезист или водар. Два варианта. Физикална радиестезия и ментална радиестезия. След тази много дълга забележка, нека разгледаме търсенето на вода според двата типа радиестезия – менталната и физикалната. Антонио Родригес пояснява така. Традиционно радиестезистите се концентрират в директното търсене на вода чрез физикалния метод или менталния. Физикалният се базира на откритите на Абат Мерме и теорията му за лъчите и излъчванията. В по-ново време говорим и за откритите на Луи Тюрен, Леон Шумери, Антуан де Белизал, Анри Маже, Ибрахим Карим и други. Докато при менталния метод се разчита на умствения фокус и познанието от други практикуващи. Нашата гледна точка е, че и при двата метода използваме фината чувствителност на човешкото тяло, за да открием излъчванията на подземните води. Фалшиви води или брегове. Радиестезистите, които търсят подземни води, много добре знаят една интересна и важна особеност. Именно, че водното излъчване има няколко фалшиви брегове или линии, които са паралелни на основното, т.е. на истинското. С други думи, представете си магистрален път, който се извива. От двете му страни има фалшиви такива, а след смаляващо се разстояние още няколко копия. И така докато затихнат. Основните такива фалшиви линии се излъчват от подземната вода под ъгъл, обикновено 45 градуса за най-близкия фалшив бряг. Това е и много често използвано при откриването на подземни води и тяхната дълбочина, чрез проста геометрия. Някои смятат, че тези фалшиви линии или брегове са по-силно енергични или вредни от истинските вертикални излъчвания над самата вода. Основното излъчване води повече до ментални или психодуховни проблеми, а фалшивите линии до физически заболявания. Това са така наречените черни потоци или ша-ци в фън шуй. Метод на Мерме. Методът на Абат Мерме се базира на откриването на магнитни слоеве на различна височина над Земята.
Махалото ще регистрира според дълбочината на водата. Например, реакцията му, ако е на нивото на очите на измерващия, индикира около 40-50 метра дълбочина. Това е така, защото според Абат Мерме всяко тяло е заобиколено от определен брой магнитни слоеве. Например, за водата това число е 7. Това ни дава и че за една река бива заобиколена от 7 паралелни магнитни линии от всичките си страни. За малки обекти тези линии формират концентрични кръгове. Тези слоеве са широки между 5 и 30 см и разстоянието между тях се увеличава с отдалечеността от обекта. Също така, той използва и брой ротации или колко пъти ще се завърти махалото, за да определи и други качества на водите. Потупване с крак. Популярен метод в Испания е потупването с крак. Радиестезистът застава точно над подземните води и потупва ритмично с крак. Всяко потупване означава 1 метър дълбочина. Движението на махалото се променя, когато броят на потупванията стане същият като дълбочината, на която се намира водата. Това е ментален код, чрез който се достъпва информация от несъзнаваното или общото информационно поле. Търсене по карта. Търсенето на подземни води по карта е първоначално въведено от Абат Мерме. То включва използването на карта като свидетел, като имайте предвид, че картата обикновено се настройва според посоките на света. Това е характерно за физикалната радиестезия. Дълбочината пък се определя чрез използването на числова скала или линия. В днешно време можем да използваме сателитни снимки. Търсене на терен с багети. Преди да продължим с модерните геоложки методи, които описва Антонио Родригес, ще опишем на какво сме били свидетели при търсенето на подземни води. Първо, радиестезистът се подготвя. Това включва изграждане на защита, влизане в алфа вълни на мозъка, набавяне и използване на подходящи свидетели за вида подземни води, които ги интересуват. За тези свидетели ще ви разкажем след минута. След като операторът е готов, с геопразни багети, изправени напред в двете ръце, той или тя обхожда бавно и концентрирано терена, поставяйки индикатори. Ако това се прави по карта, методата е подобна. Първо от север към юг и после от изток към запад. Разбира се, това може да варира. Важното е да се използват повече от една посоки. Това е, защото ако се движим по посока на водата, т.е. вече сме били над нея, при старта на замерването, багетите може да не реагират както очакваме. При това замерване е много важно да внимаваме за вече споменатите фалшиви линии или брегове. С тяхна помощ или просто с задаване на въпроси се определя дълбочината на водите. Като тук на помощ идва и проекцията на съзнанието надолу, под нас, търсейки къде се намират те. При това търсене е силно желателно да определим качеството на водите – изворни или минерални, тяхната киселинност, соленост, потенциални замърсители, дебит и посока на течението. Най-добре за един бъдещ кладенец е когато две водни течения се пресичат близо едно до друго по вертикалата. Също и есента, когато водите са малко, ще ни е от полза тогава да проведем замерванията, защото някои водни жили пресъхват. В обобщение, при менталния подход важи правилото: колкото по-точно знаеш какво търсиш и колкото повече си търсил, толкова по-вероятно е да го намериш. Иначе ще намериш друго. Този метод спада към менталната радиестезия, но използването на свидетели е свързано с физикалната. При първата имаме така наречения ментален свидетел. Спомен, чувство или образ в ума, чрез който влизаме в резонанс с търсения обект. Докато при физикалната се използва свидетел, който може да е физически или силно подобен, или който носи същата вълна като търсения обект или го репрезентира по уникален начин. Примери са вода в пластмасов маркуч, златна монета в ръката или дори атомната решетка или състав на менталната руда. Последното е от Никола Николов. При физикалната радиестезия има и нещо, наречено радиестезичен радий. Той представлява дървено трупче, което обикновено е поставено стъклено флаконче, пълно с водно-спиртен разтвор на елемента радий в минимална концентрация. Това е хомеопатичен разтвор с концентрация 1 към 100 000 или 1 към 200 000, може и повече.
Накратко, той се използва заради носещата стабилна вълна, излъчвана от елемента радий. За него може да прочетете в една много интересна книга на име Diviner's Bible или Библията на ясновидеца от Кристофър Хилс. Вече говорейки си за физикалната радиестезия, нека разгледаме новите геоложки методи от Родригес. Те се основават на една промяна в парадигмата, предложена от Маркус Алвес де Алмейда, който е геолог. Именно не да търсим подземните води, а дълбоките геоложки структури, които ги съдържат, като например разломи, пукнатини и пористи пластове в скалната основа. При модерен подход, като този, се използват хибриден инструментариум, технически инструменти, като например геоложки топографски карти, въздушни снимки, сателитни изображения и компас. От радиестезичните инструменти използва се разнообразие от махала и други. Двоен прът се подчертава като идеалният инструмент за проследяване на проекциите на дълбоки линейни разломи. Използват се също и различни схеми. При този метод на работа се търсят оттаечни скали, пористи пластове пясъчник, които са водоносни и са затворени между водонепроницаеми глинени или глинести слоеве. Друг вариант е да се търсят пукнатини в кристалните скали, които са непористи. Пукнатините и местата с вода показват високи физични аномалии, като например високи стойности на нанотесла единици за магнитното поле или миливолт на метър за електричното. Също така и ниска биотична енергия по Бовис. Последното е много характерно за геопатогенни зони и особено над подземни води. Уточняваме, че по единиците на Бовис нормалното състояние за човек е около 6500 единици, докато при такива места обикновено наблюдаваме стойности, които са от порядъка на 2000. Качество на водите според френската школа. За да завършим този раздел на видеото, ще ви разкажем накратко за видовете излъчвания, познати и като форма на вълната или за кратко качество на енергията. За тях ще направим отделно видео, но за да е по-ясно, ето накратко. Луи Тюрен открива 7 такива качества на енергията, а после Леон Шумери и Антуан де Белизал допълват с други 5. Така се формират общо 12 основни качества или форми на вълната във френската физикална радиестетична школа. В днешно време този брой е много по-голям. Французите са ги наименували с имената на цветове, но уточняваме, че един предмет може да има дадено качество, дори без да има този цвят. Това са червено, оранжево, жълто, зелено, синьо, индигово, фиолетово, от познатите ни видими цветове. И останалите – инфрачервено, черно, бяло, ултравиолетово и най-важното – негативно зелено. Последното носи името негативно зелено по проста причина, че ако подредим тези качества в кръг, то зеленото се пада точно срещу това качество. Затова французите са го нарекли негативно зелено. Всички тези качества се характеризират с две фази на разпространение на вълната. Вертикална или още наричана електрическа и хоризонтална, още наричана магнитна. Негативното зелено е популярно в радиестетичните среди като най-проникващата вибрация в Вселената, минаваща извънредно лесно дори през дебело лово. То е виновно за ефекта на мумификацията в пирамидите. С това уточнение можем да разберем как изследователите са разработили ново поколение инструменти, с които да търсят подземни води. Например, някои радиестезисти използват оцветени в даден цвят багети или махало. Друг вариант е чрез поляризатор да се направи махало, който излъчва точно определено качество. По този начин, щом излъчваме това качество, ние влизаме в резонанс именно с обекти, които излъчват същото. Така, ако търсим минерални води, ще използваме виолетов цвят. Ако търсим питейна изворна вода, това ще е синьото. Разбира се, различните школи могат да използват и различен цвят като качество, както е например в книгата на Никола Николов. Там водите, които са годни за пиене, имат бял или светло-виолетов цвят. Нашият опит показва, че синьото обикновено е добър цвят. Най-важното тук, обаче, е негативното зелено. Доктор Ибрахим Карим показва в книгата си Hidden Reality или Скритата реалност, че фалшивите брегове, за които споменахме, излъчват негативно зелено, докато истинското излъчване директно над подземните води има именно търсеното качество плюс негативното зелено. Като наистина е важно да уточним,
Много често това негативно зелено е в електрическа фаза, т.е. вертикално, а това е изключително вредно за нас, хората. Разбирате и защо всъщност е вредно да спим над подземни води. Спирали. Те са описани в книгата на Дейвид Коън. Лей линиите и земните енергии невероятно пътуване в земната енергийна система. Според автора, лей линии се формират, когато изправен камък или менхир е поставен върху пресечната точка на два подземни потока. Енергията е излъчена вертикално нагоре към повърхността. Както вече ви разказахме, освен тази има и вълни излъчени под ъгъл 45 градуса от всяка страна, които формират тези три бряга. Един истински и два фалшиви. Истинската или централната линия е центъра на спиралата, а фалшивият бряг е краят, т.е. показва колко е широка тази спирала. Тези спирали могат да бъдат полезни за хората, наричат ги бели спирали или вредни, в случая черни спирали. Черните имат два компонента. Спирала, въртяща се по часовниковата стрелка и допълнителна върху нея, но въртяща се обратно на часовниковата стрелка. Кой вид бели или черни спирали ще се получат, зависи от видовете скали под нас и други фактори. Независимо от вида, ние имаме полза, ако търсим дълбочината на подземните води. Според Дейвид Коън, разстоянието между центъра и края на спиралата показва дълбочината. Отново, той споделя и нещо интересно относно силата на спиралите. Именно, че колкото повече тормозим Земята и ползваме повече електричество, толкова повече белите и черните спирали увеличават силата си. Живеенето върху такива може да има много явен ефект върху работата на мозъка. Авторът е провел изследване в клиника, където с ЕЕГ се измерва пациента преди да стъпи върху подземни води. След това обратното. Забелязва се разлика, която меко казано показва, че спането върху такова място може да доведе до намалена мозъчна активност, а оттам до заболявания, защото тялото не успява да поправи увредените клетки по време на сън. Именно това е и геопатогенния стрес. Ако имате интерес към темата, може да прочетете книгата. В нея Дейвид обяснява и за издълбаванията върху камъните, които съответстват на магнитните слоеве, за които споменахме. Също и за множество случаи на холограми и привидения. Това е така, защото много организми всъщност харесват геопатогенния стрес, някои от които са именно вируси и духове. Допълнителна информация за камъните и спиралите може да намерите и в едно изследване на Дон и Диан Уелс от 2022 година, което в оригинал е заглавено The Phenomenon of Earth and Other Energies. Това в превод е феноменът на земните и другите енергии. Дон и Диан са част от организацията Mountain Stewards, която изследва извитите от индианските дървета, техните гробни сакрални комплекси с помощта на радиестезията. В изследването двамата описват как индианците в Северна Америка са поставили камъни в средата на геоспирали. Камъкът абсорбира и предава енергията под формата на организирани ленти или възли, като тези ленти служат за различни цели. Някои са за комуникация с близки камъни, а други за предаване на енергия на големи разстояния до други мегалитни обекти. Това е много интересна тема. И ако желаете, вижте книгата на големия Денис Уитли The Essential Dowsing Guide или в превод Незаменимият наръчник по радиестезия. Но да се върнем обратно към изследването. Те цитират работата и на Гай Андервуд, за който споменахме в предишното ни видео. Според него, спиралните енергийни потоци, геоспирали или вортекси, се образуват, когато земни линии се сблъскват с така наречения сляп извор. Това е голямо струпване на вода под земната кора, което не е успяло да пробие на повърхността. Според Гай Андервуд, спиралите се състоят от пръстени, чието брой следва модела на числото 7. Пръстените са, например, 7, 14, 21 и така нататък до 49. Те не се движат и не се влияят от корисоловия ефект на Земята, което предполага, че всеки следващ пръстен има обратна на предишния посока на движение, като силата на въртене обаче се влияе от фазата на Луната. Значение и употреба. Геоспиралите
с тяхната издигаща се нагоре енергия се считат за лечебни и са изключително важни за церемониалните лечебни места на индианците. Често в центъра на такива места се намира геоспирала с 49 пръстена. Вортексите, от друга страна, или водовъртежи, имат пропадаща енергия надолу и могат да имат вредно въздействие върху здравето. За да се поддържа енергийния баланс за всяка геоспирала, трябва да съществува поне един вортекс, който да обръща енергията обратно в Земята. Знанието за тези енергийни спирали е било част от така наречения геодезичен код или тайно познание, използвано от езичници, църковни лидери и масони за изграждане на техните свещени структури. В Параклиса, например, в Сан Луис, в Колорадо, САЩ, например, са открити 3 геоспирали с по 49 пръстена, които са разположени на ключови места в самата сграда. Замърсяването на такива комплекси може да намали броя на пръстените на една спирала, съответно и лечебната сила на мястото. С нужните церемонии това може да се поправи, споделят Дон и Диана Уелс от първа ръка. За да затворим този раздел от видеото, ще ви споделим и наш скорощен опит. Усукано дърво по часовниковата стрелка. Оказа се черна спирала с 13 пръстена с приблизителен диаметър от 8 метра. Дори краткото замерване успя да ни докара силно главоболие за над 15 минути. Ефекти на подземните води върху живите организми. Тази част от видеото ще е много подобна на описаните вредни ефекти на геопатогенен стрес от миналото ни видео за земните мрежи. В бъдеще ще го изследваме малко по-подробно, но ето отново обща информация за ефекта на подземните води върху нас. Много често, докато спим върху място с геопатогенен стрес, се наблюдават проблеми с съня, събуждаме се уморени, студено ни е или се потим докато сме още в леглото. Може да има и дори и кошмари, въртене в леглото, често събуждане, ходене на сън или събуждане в странни пози. Можем да потвърдим това и от личен опит. Също така, може да има главоболия, мигрени, физическа болка в ставите или гърба, които се наблюдават. Проблеми с концентрацията или липса на енергия или пък лошо поведение ученици също. Спането на място с геопатогенен стрес може да подкопае нашия имунитет, а оттам и да причини редица заболявания. Например, сериозни заболявания като рак, както вече ви разказахме за това при изследванията на Брон фон Пол. Също и артрит и ревматизъм, също така се срещани често. Друго сериозно заболяване е множествената склероза. Синдромът на хроничната умора или миалгичен енцефаломиелит. Ако зоната попада в областта на корема или таза, могат да се наблюдават и репродуктивни проблеми или пък проблеми с кръвоносната система. Повечето бозайници, като кучета, конете, кравите, овцете и прасетата, не харесват геопатогенния стрес. Докато пък мравките, пчелите, термитите и множество паразити, а също и вредни същности, ги харесват. Същото е и при растенията. Имаме ракови израстъци, усуквания, изкривявания, лош или забавен растеж, които показват отбягване на някакъв стресор. Това важи за растения, които не харесват геопатогенен стрес. Заключение. Надяваме се, че това кратко видео ви е дало основни идеи за комплексната и често вредна картина, която се простира под всички нас. Казваме кратко видео, защото темата може да се разгърне особено много. Нашата цел е именно, ако не можете да излезете от лош период, колкото и да се опитвате, това да ви даде различна гледна точка или поне обща култура за нашата земя майка. В това видео не сме включили нарочно методи за защита от геопатогенен стрес, защото това е изключително щекотлива тема. Също нямаме и място да изброим всички невероятни ползи и тайни практики, които хората са прилагали в монументалните строежи на пирамидите, храмовете, катедрали и други. Всички земни линии и подземни води могат да бъдат променени в извори на връзка с Божественото, стига да се знае как. За това ще си говорим друг път. Надяваме се, че видеото ви е харесало. До следващото такова и помнете, ние само споделяме знание. От вас зависи да го превърнете в познание.